Мислех си, че това ще е просто поредната почивка в Гърция. Но когато събереш огромен автобус хора, мистиката на Атон, атака от Гларуси и един скрит пръстен в джоба, нещата придобиват съвсем друг обрат. Всичко започна с покана на приятелите от Princess Travel. Празнуваха 4 години и ми казаха: идвай с нас, снимай каквото ти е на сърце. Никакви сценарии. Щом няма сценарий, скачаме директно. Банана Бич на остров Амулияни, единственият населен остров на Халкидики. Водата тук е кристална, а групата ни беше толкова заредена, че решихме да оставим следа. Вижте това сърце от хора. Ако извънземните ни гледат, сигурно си мислят, че сме много дружелюбен вид. Тук обаче рязко сменяме тона. От плажните партита влизаме в зоната на абсолютната история и мистерия – Света гора. Това не е просто полуостров, а автономна монашеска република, която съществува непокътната от над 1000 години. По тези стръмни брегове са кацнали 20 величествени манастира, някои от които буквално висят над бездната като декор от филм. Знаехте ли, че заради древното правило, наречено Аватон, достъпът на жени тук е абсолютно забранен от повече от хилядолетие? Това е място, което пази древни реликвии и неразказани тайни. Дори успяхме да видим как монаси се качват при нас. Хора, които са избрали пълната изолация далеч от съвременния свят. Енергията тук е просто различна, усеща се във въздуха. И точно когато се бяхме смълчали от уважение към манастирите, започна въздушната атака. Да нахраниш Гларус от движещо се корабче се оказа олимпийска дисциплина, в която ние категорично се провалихме. Вечерта трябваше да е просто празненство за 4-тия рожден ден на компанията. Шампанско, тостове, стандартните неща. Но се оказа, че някой е планирал най-важния въпрос в живота си точно за този момент. Честито! Дори природата реши да ги поздрави на изпращане – делфини.
Ако това не е знак за късмет, не знам кое е. Ако и вие усетихте емоцията от това пътуване, абонирайте се за канала и поставете по едно сърце в коментарите, защото следващото приключение ще е още по-диво. До скоро!